Шеста точка се казва Line Type Scale в Model Space и в Layout. Разлики и страдания, както ми кръстя. Значи, има в AutoCAD две променливи, които много често се използват. Едната се казва Line Type Scale, а другият е PS Line Type Scale. PS Line Type Scale означава Paper Space Line Type Scale. След малко ще ви покажа пример какво точно прави тази команда. Но първо за Line Type Scale. Значи това е глобална променлива, която скалира всички линии в даденият чертеж с определен коефициент. Както виждате отляво са показани две линии с Line Type Scale 1. И виждате разстоянието между прекъснатите линии е малко в този случай. След като приложим променливата Line Type Scale 10, виждате каква огромна разлика има между двете. Това означава, че линиите са се скалирали 10 пъти. Това го използваме такъв тип линии, примерно 3.1 в нашите слоеве, се използва за показване на скритите обекти. 3.2, примерно, се използват за оси и така нататък. Много често се налага един обект в моделното пространство да се представи в лейаути в различни мащаби. Тогава се появява точно този проблем с скела на невидимите линии. Защото когато чертаем нещо, в моделното пространство и някакъв обект е невидим, някаква линия е невидима, ние правим така, че да не изглежда добре, докато чертаем. Но след това този обект трябва да се покаже, например, в viewport в мащаб 1:2, 1:5, 1:10 и ще се получи това, което виждате на екрана в момента. Значи най-вляво виждате три обекта, правоъгълник, кръг и триъгълник. Те се виждат, да кажем, перфектно в този мащаб 1:2. Ако същите тези обекти ги направим в мащаб 1:5, виждате, че линиите почват да намаляват. Разстоянието между прекъснатите линии почва да намалява. В мащаб 1:10 става още по-малко, в 1:20 става още по-малко, докато в един момент прекъснатите линии се превръщат в прави линии, което не е хубаво. Виждате в момента, че в този чертеж променливата PS Line Type Scale е дефинирана на 0. В следващия пример, когато тази променлива е единица, виждаме, че всички обекти в различни мащаби са с една и съща големина. В viewport 1:2, 1:5, 1:10 и 1:20, което и ние се целим към точно това.